Велко, не знам как да се изразявам правилно, когато говоря с клиент. Много ми е трудно. Има 5 основни тона, които е важно да знаеш всеки път, когато говориш по телефона. Номер 1 е да бъдеш любопитен и да кажеш нещо от сорта на разкажете ми малко повече, за какво точно става въпрос. Номер 2 тон, който трябва да имаш е объркан. Би звучал като не съм сигурен, че разбрах, може ли малко повече да ми разясните какво точно значи това. Номер 3 е заинтригуващ или предизвикващ, който би трябвало да звучи от сорта на добре, какво ще стане, ако това не се промени? Готови ли сме да задълбаем повече в този проблем? Номер 4 е свързан с грижа. Би искал да кажеш нещо от сорта на какво става, ако това не се случи? Как би се чувствал, ако няма развитие в тази ситуация? И номер 5 е свързан с игривост. Би трябвало да можеш да кажеш нещо от сорта на добре, сега какво правим? Готови ли сме да действаме? Тези 5 тона ще ти помогнат да станеш малко по-добър не в това просто какво казваш, а как го казваш. Последвай ни за още допълнителни малки трикове, с които да качваме твоята експертиза на следващото ниво.